Добър вечер! Тази нощ и утре облачността ще е значителна и на места все още ще има краткотрайни валежи. При вечер валежите ще спрат и облачността ще се разкъсва и ще намалява. Ще дука до умерен североизточен вятър. Максималните температури ще са между 18 и 23 градуса. И в планините времето ще бъде облачно и дъждовно. В отделни райони е възможно и да прегърми. По върховете дъждът ще се примесва с сняг. Ще дука умерен по високите и открити части до силен североизточен вятър. Над централните и източните райони на Балканите утре ще има значителна облачност, на много места и валежи от дъжд, предимно слънчево ще е над западните и крайните северни райони. Над западната част от континента времето ще бъде облачно, с валежи от дъжд, на места придружени и от гръмотевици. На скандинавския полуостров също ще има значителна облачност, с валежи от дъжд, в северните райони от сняг. Предимно слънчево ще е над източната част на Испания и Франция, над Централна Европа, Украина и Централното Средиземноморие. У нас през повечето дни от следващата седмица ще е слънчево, с развитие на купеста облачност в часовете около и след обяд. Затоплянето ще продължи, като по-чувствително ще бъде от сряда. В сряда има вероятност за следобедни изолирани превалявания. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!